Вторият модел, който днес ще ви демонстрирам, е модела 1000W. Моделът е типичен представител на серия 1000. Какво прави този стол уникален и по-добър като усещане от модела 1000H? На първо място, това е усещането, което придобивате, сядайки на седалката, опирайки се на облегалката, усещате се много по-леко. Това е поради факта, че седалката е с двоен слой полиуретан, т.е. тя се усеща много по-мека. Освен това, мрежата на гърба и самата форма на гърба е така направена, че има по-добре изразена опора за кръста и самата мрежа е по-гъвкава. Т.е. цялостно усещате една лекота в сравнение с другия модел. Разлика тук спрямо модела 1000H от същата серия 1000 е това, че облегалката за глава е опционална. Когато я изберете да я има стола, тя не може да се регулира във височина.